Първият ми контакт, допир до големите пловдивски художници беше на една окръжна художествена изложба. Първата, в която участвах, с дипломната си работа от София. И бях отишъл на Гладстон с един трепет душата, дали изобщо ще ми допуснат. Това ми беше първо участие, беше съвсем нормално да те сложат настрани. Беше някаква драма. И влизайки вътре, чувам отдалече, вече бяха почнали да подреждат картините. И Митио и Йони са качили горе на балкона и Митио вика: ето тая хубавата дървопластика, сложете там в средата я сложете. Викам: леле, те значи са ми приели, пък и даже и хубава дървопластика. Така огледах се да не е някоя друга и видях, че моята местът. Бях толкова щастлив. На всичкото отгоре той покани кмета на Раковски и уреди кметството да купи моята диплома. И всъщност така успях да си построя ателието. Вечна благодарност, Бог да го прости, но така съм се зарекал от тогава, че винаги като имам подходящ случай, ще му благодаря на Митю Киров. Всички големи автори бяха с отворено сърце към хората, които идваха. Контакта с тия стари момчета, наши ментори, беше много важен в смисъл, че този вкус към живота беше много важен и много полезен. От всеки можеше да научиш по нещо. И винаги беше полезен. Това разнообразие от житейски истини и стилистични пътища на изразяване то е толкова голямо, че неминуемо прави впечатление. Значи тук говорим за пловдивска школа, която според мен не е в начина и типа на рисуване, защото всички са толкова различни, а по-скоро е в светогледа и начина на живеене, като как се възприема света, който го гледаме по подобен начин. Да не е през едни и същи очи, но блендата ни е близка. Така че според мен това е важното и интересното, че този свят е възможен. Тая бохема, значи тя беше много интересно, че там това, което се случваше в малкия новотел, кръчма Пловдив, бъчвите и така нататък, това беше завършика на нещо, на един ден, който е минал в ателието. И всеки с неговия си ритъм се справяше. Но това беше най-важното – ателието. Всяко нещо си има времето. Аз много обичам и да изчезвам и да плавам там. Някой път се случва и месеци. Но след това всичко почва от начало. Както понякога казвам, моето ежедневие е много ясно. Моята седмица се състои само от понеделници и само от недели. Примерно изкарвам около 20-30 понеделника, наведнъж, след това си изкарвам 10-15 недели, наведнъж и след това идват пак времето на понеделниците и така. Авторът е длъжен на това, което Господ му е дал като възможност. Длъжен е да оползотвори, защото иначе наказанието е много тежко. Ако имаш голяма даденост, а всъщност я пропиляваш. Пази Боже. Така че това не е моя мисъл, това съм го чул от някъде, не знам откъде, но така или иначе ме влезе в главата и се стрима да го спазвам. Кой знае една истина откъде идва до тебе? Дали понякога има неща, които си мислиш, че сам си ги измислял, пък то не е вярно. Това си го чул и си го забравил
кой знае кога и от кого. Така че аз винаги се съмнявам, като трябва да кажа, че нещо аз съм го измислил. Но това само единствено означава, че толкова близко си приял една истина за себе си, тя толкова е попила в тебе, че вече приемаш като твоя. То не е само за мисленето, то е за, примерно, за похвати в рисуването и така нататък. Един логичен похват в рисуването, който води до някакъв осезаем резултат, е съвсем нормално така да го харесаш и приемеш и толкова добре и благодарно да забравиш, че си го видял някъде другаде, че след това да решиш, че ти си го измислил. Еми не си го измислил. Нещо, което също съм чувал и не знам точно от кой е мой автора, е, че всъщност всеки рисува себе си. И има нещо друго, което съм чувал и знам кой е мой автора, Александър Сикулов. Не можеш да развиеш нещо преди това, ако не си навил нещо друго. Значи първо навиваш, след това вече можеш да развиеш. Така че това си правим ние. Навиваме, неделя, навиваме. С това понеделник, развиваме. И какво му е на живота си?